От митичните земи на България, където планините се издигат до небесата и плодородните полета обещават живот, дебне древнозло Халата. Създание на тъмни облаци и стихийни бури, тя е въплъщение на природния гняв. Описвана като грамадна змия, или дракон с крила, или като жена с разпилени коси и огнени очи, Халата се спуска от небесата, за да сее разруха. Нейното дихание е леден вятър, а нейните сълзи – унищожителна градушка. Полетата пожълтяват, реколтата загива, а гладът поглежда в очите на хората. Тя е проклятие, което поглъща слънцето и носи мрак, но българският дух не се прекланя пред злото. В най-тъмните часове се издига герой, змей или градушкар, избран от съдбата да се изправи срещу чудовището. В небето се разиграва невидима битка, сблъсък на воля, магия и сила. Светкавици цепят мрака, гръмотевици разтърсват земята, докато доброто се бори с злото. И всеки път, когато бурята отмине и слънцето отново огрее, знаем, че героите ни са победили. Легендата за Халата ни напомня за вечната борба между човека и природата, за силата на вярата и за безсмъртния дух на тези, които защитават земята си.